Последните информации обаче за новите щамове на разпространение на COVID не ви ли притесняват? Притесняват ни. Ние не сме паднали от небето, да не знаем какво се случва с ситуацията. Нашето искане е да се отворим при някакви условия, да започнем да работим, спазвайки някакви ограничения. Според нас, според колеги от Добрич, имаше голямо, така иначе голям контрол и преди затварянето. Ние имахме, спазвахме някакви мерки. Въпросът е да се оговори някакъв начин, спазвайки мерките. Ако трябва да се вземат нови мерки, чуваме сега, че имало акумулативен ефект от стоянието на едно място на много хора. Ние така иначе много хора не допускаме, но може да се предвиди някакво затваряне в следобедните часове за проветрение. Неща, които ние не сме против мерките, но така, че да не нарушават и нашите права, начин на живот, възможността да работим. Вие лично всъщност от кога затворихте окончателно? 27 ноември. Какви незгоди търпите от тогава насам? Те са много всеобхватни. Най-бързата и лесно, което се сещам да ви отговоря, са, нали, липсата на преки постъпления от посещение на место. Освобождаване на голяма част от хората и всички тия неща, които се трупат в зимния период. Добрич не е София, не са други градове отворени, където има така иначе посещаемост и през зимния период. Голяма част от работата ни през зимния период беше с поддържаща роля, която ние сега не можем нито да запазим персонал, нито да оставим продукти да се развалят и да ги изхвърляме. Ясно ви е какво се случва в един ресторант. Ние имаме, работим с продукти, работим с неща, които са с къс срок на употреба. Едно такова затваряне най-малкото те праща в състояние, в което трябва да решаваш бързо и адекватно проблеми, които са, не са постоянни и да ги имаш. Това е. Успяхте ли да се възползвате от мерките, които правителството предложи като компенсации? Да, имаме хора, които са на запазиме. Подали сме и за други мерки своите документи, които са в процес на одобрение. Какви са очакванията ви? Очакванията ни и тази причината за част от този протест, който ще се състои, е всъщност, че ние нямаме някакви изяснени графици, точно определени. Ако си подал документи до еди коя си дата, кога трябва да имаш право на отговор. Ако се, не дай се Боже, се удължи това положение, на кога ще получиш някакви компенсации ти, служителите ти, няма ясни определени графици. Това е. Някои от вашите колеги обаче изказаха опасение, че дори да бъдат отворени залите при 50%, това пак е едва ли не на загуба да работят за тях. Вижте, има въпросът е, че в момента ние отстояваме една обща позиция. Има частни случаи сами по себе си най-различни, но общия интерес в момента е отваряне в ясно определени правила, с ясно определени срокове. Бяха посочени примери точно от вашето сдружение, че всъщност голяма част от хората, които са обучени, добър персонал, сега се налага или вече се е наложило да отиде в друг бранш. Така е, да, това е голям проблем. Това е голям проблем. Ние от част от вредите, които търпим, са директно в персонала. Хора, в които сме инвестирали време, знания, които работят години наред с нас. Имаме случаи на майка самотна с две деца, която е с кредит. Сега тази жена е с невъзможност да работи. Аз лично се притеснявам, че никой не стои без работа N месеци, без да знае какво точно ще му се случи. Тя може би ще потърси работа на друго место, защото тя трябва да се реши нейните проблеми. Това е един частен случай, казвам, за незгодите, които се търпят. И човек, който е инвестирано в него време, знание, опит, в един момент ние го губим. Нашите незгоди те първо ще започнат да се чувстват обаче в други браншове, в които примерно са пряко свързани с нашата работа. Вземете, например, една изба или вземете един производител на сирене, на месо. Ресторантите в България, в Добрич съм сигурен, че е така. Почти никой от нас, 99% не работи с вносно месо. Ние работим с местни производители.
Така че представете си броя ресторанти, колко продукция не може да се реализира и как това се отразява и на другите браншове. Ние сме хора разбиращи, знаем, че трябва да има някакви мерки, но не е приемливо за нас един министър да казва, че не само приоритет ресторантите, приоритет му е здравето на българските граждани. Стотици хиляди хора заети в този бранш са български граждани. От кого конкретно очаквате подкрепа? Това в един момент ще рефлектира във времето всеобхватно. Това трябва да е ясно на всеки. Не е всеки сам за себе си и затова ние искаме, имаме единна позиция. Ние не сме за нашето отваряне, не сме за едното ядене и пиене. Ние сме за стотици съдби, които са свързани с нашия бизнес. Очакваме подкрепа и от хората, свързани директно с туристическия бранш, от хора в хранително-вкусовата промишленост, от хора в текстилната промишленост. Замислили сте, че една пералня, която пере бельо в туристически комплекси, тая година нямаше тая работа. Говоря за големите си. Сега има единици случаи, които им се отрази добре липсата на сезон в големите комплекси. Тия хора са инвестирали в машини, сега ние не работим. Какво се случва с тяхния бизнес? Така че очакваме подкрепа и от тях. Защото де-факто това са месеци наред, в които няма приходи. Очакваме подкрепа дори от здравните служби, очакваме подкрепа дори от хората, които са свързани с това да ни контролират, защото те виждаха как се спазват нещата. Ако трябва да се въведе някакъв стандарт, ако трябва да се въведе някаква категоризация, червена точка, ли ще ни сложат от рези и някакъв вариант на хора, които спазват. Има ли изследване направено на... Вкараха се много пречистватели за въздух, хора, колеги инвестираха в такива неща, в различни технологии, които поддържат хигиената. Има ли направени изследвания да се покаже, че човек инвестирал в това, в това и в това, може да работи? Така че очакваме подкрепа и дори от здравните власти. Очакваме да се изчисти и двойния стандарт. Излязал със семейството си, това са хора, с които ти си постоянно, вечеряш на една маса с тях у дома и тия хора не може да се съберете на един штъркел или на една бъчва на коледен базар, да хапнете навън да подкрепите човек. Значи имаме колега, който сезона му в Слънчев бряг не се състоя. Единственият му вариант на някакви свежи постъпления беше коледния базар в Добрич. И той претърпя супер яки проверки, дори мисля, че як му е съставен, заради това, че хората се събирали около бурито, което беше сложено пред обекта му. Никой няма да излезе да яде кебапчета и да пие вино с непознат. Всеки излиза с семейството си.